Тръгваме до Walmart, хора. Добро утро. Добре, кажи добро утро. Добро утро на всички. Не можах да я снимам. Как беше да нас майко? Помислех, че е плъх. Трябва да си да снимаш, за да видиш какво става. Помислех, че е плъх. Плъх. Не, че не е възможно, ама... Плъх има само е тук. При сградите. От Румито знам, не от друг. От кой? От Руми, да, тя беше... 20-ката. Ще кажеш ли нещо за 20-ката? Най-хубавия ресторант. Така е, да. Много е хубаво. Добре, като за гладни хора. Не, като цяло храната тук на мен лично много ми харесва. Има хора, които се оплакват. Именно. Моята приятелка е американка. Is that? Oh, nobody. She's filming a vlog. Yeah. Hi vlog. Hi. Кажи нещо на моите последователи. Мили мои последователи, да е мой Алекс. Отиваме да празнуваме в Васила, Аляска. Ще бъде много хубаво. Stay tonight. Tonight, okay. Преска, кажи нещо за Бога. We'll take a second for the Easy money. yawn, so let me know in a few minutes how the temperature. Преската, Ивито, его името. Къде отиваме? Walmart. Walmart. Айде, там може да сравним цените в Walmart. Да сравним малко цените от България и от Америка. Ето, сега примерно това в България в Lidl беше 2 лева. Айде, 3 лева. Тук е 4 долара. 4 долара за салатата. Знака колко пари е. Айде, предам, че е добре. Таба е по 1 долар 69. Френч бред. Ето. Като цяло материята нещо не ми допада. Като цена май не ми допада. Но това не е лошо, наистина не е лошо с това кипче. И това. И си взех ето тези дънки, които ще ходя да ги пробвам, много са яки. Така, бойс. Рожден ден. На кой? На Нели. Да, бе. Ама имам пред декорация. Първо някаква дядемка, нещо. Къде са те? Ей, тук виж ли парк? Да, давай. Да видим какво да вземем. Пинята.
Пенята баш. Няма да вземем на момичето, ама... Няма ли някаква коронка? Ето Happy Birthday. Виж, има диадемка и... Да, диадемата. По-добре. О, нали? It's my birthday. Другата ми харесва повече Birthday Girl. А, Тази. добре. Айде го заключи се. Да, земя. Добре. А за твои ще да взема нещо. Не. Аз съм скромна. Ето на такова. Защо? За това рожден ден. Не. Защо бе, човек? Много Не искам. яко, бе. Ама аз така вече знам, че сте ме взели. И? Нищо. Така. Брулени хълмове. Много са скъпи, бе, $19 човек за тази касетка. Защото вече Да, брулени хълмове. Иначе пък е много яко да си пуснеш на гледаш на DVD. Да. Малко съм разочарована от този филм, а вие ако имате мнение също може да напишете в коментарите. Така. Ето виж. Между другото, този телевизор не е скъп. Гледай, 50, да, 50 инча, $178. електронен часовник. Има. Ама аз не знам дали беше. Ами обади му се да го питаме. Я да видим какво има тук. HP. $429. О, отивам да видя дали има някакви камери, екшън камери. Или ето и малко, това е патч. Като цял супер много ма кефят тия iPad-ове. Кажи му до колко пари иска да е този часовник. Питай го до колко пари. Какво каза? Каза, че не може да определи каква граница. Не може да определи каква граница. Сега ще видим. Много се извинявам, че ви снимам от телефона, но скоро ще си купувам камера и ще е много по-добре. Качеството ще е много по-хубаво и всичко ще е супер, но това видео ще е от телефона, съжалявам за което. Малко да кифленски работи, но just be real. О, виждаме тук, пише промоция и веднага отиваме на промоцията да видим какво има. Ето, като един истински българин, виждаш просто промоция и се засилваш към нея. И задаем с тази госпожа, която не ме разбира какво говоря, и което това е много яко тук в Америка. Но те вече са изкупили всичко, нищо няма. Интересно. Изкупили са всичко. Има дръжки. Нищо няма. You baby. Чух, че някой ми извика Алекс. Сори. Канонче. $608.
котък. Между другото и тази мисля, че е много яка. Намалена е. 100% ще прави някакви много яки ретро снимки. GoPro-то $429. Така, LG $255. 43 инча. 50 инча. Някаква измислена марка. $238. Ето. Philips. 50 и 60 инча. $238 и $260 на Philips. В Walmart. Като цяло ето е картината на този. Ето този. Не е зле. Ето на LG-то. $334. Много добре. В България сигурно ще е 1500 лева. Може и повече. Нямам си на представа, но със сигурност тук техниката е доста по-ефтина. Ето 348, качеството е топ. Просто няма какво да кажа. Хора, да си купя ли от тази кола? 9,50. Не трябва да пия газирано, ама дали ще е яка тази кола? Сигурно ще е много сладка някаква. Някаква много сладка. Мини количка. Вижте колко е сладка. Мини количката. Сладурска. Май няма да се взема кола. Взех вода. Хората виж как ме гледат, че ги снимам. Какво те купи? Нали? Айде, кажете здрасти, момичета. На Руми Red Bull. Да. Много ма кефи, че никой не ме разбира какво говоря. Това е най-хубавото. Така. Мисля, какви са те извънземни. Да. На Румича ще иззема червения Red Bull искаше. На себе си ще си взема розовия. Се заредим малко с енергийни напитки, че трябва яко да се пачка. Ивелина, яко пачкане. Чувам от някъде българска реч. Май е преската. Някъде. Давай сега насам да видим какво има. Само гадни работи. Ужасно. Ей си желирани бомбони, нали? Искаш и Харибо. Ей тия са. Кои? Сауър пач. Са кисели. Ей, тези много хора ги харесват, аз не. Между другото. Zero sugar. No thank you. Hi. Come on, baby. Къде е Преслав? Не знам, чуме са българска реч, може и да ми се... Може да е това, може да е Методи. Може и метода е, да. Той искаш на басейн да ходи човека. Басейнче. Тия МММ няма са лоши. Елай, Лана, сам. Gluten free. Това е много хубаво, между другото, за хората, които имат алергия от глутен. Това какво е? О, тия бисквитки май са много яки.
тирабису, да. Да дам ли $5 за тях? Маш са яки, ще си взема. Е. Просто да не забравя да си взема тапи за уши. Ами сега ще питам някой. Earplug. Earplug. Чай, че изведнъж ще забравя как беше на английски, но се сетих. $12? Те добри ли са? Той хубаво, че е голямо, ама чаква $12 човек за това нещо. Това беше направо ме убиха тук. Абсурд. Абсурд. Тия... Да не се развалят в стаята. Имаш хладилник? Имаш хладилник в стаята? Хладилника под бюрото, да. Бах, че аз нямам. Верно ли? Да. Ако имаш нещо, давай. Не, може ли? О, и аз тогава ще взема едни кремчета. Направо пред тебе ги оставям. Какво си радва? Да. Така е. Когато ни ядем плодове, ето гледайте я. Се радва на плодове. Чай да взема... Вземам си тия кремчета, да ми ги сложиш пред тебе. С ванилия и с шоколад. Ще ги вземеш ли? Да, нали липсваш? Така, я да видим как вървят цените на бекончето. Бекончето $8. Като цяло не е лоша цената му май. Така, цената на тези кюфтаци е 3. Но тя е намалена просто според мене. Защото използвах преди 23.06. Като цял пак е преди. Добре, сега едно. Така, отиваме сега да видим цената на шунката. Ето това цяло нещо, тази шунка, е за $6.87. Ето като цяло е добре. За добра цена е според мен. Пикълс. Я да видим пикълса. Пикълса буркана е $5.76. Много обичам чедър, хора, просто... Много ма е як, че в България нямаме такъв чедър. Тук е много хубав чедъра. Много обичам чедър, просто. Ето, дано виждате цените. Това има чедър за по $17, 17, 5, 8. Има някакви сирена по 3. Много йогурт. Така, ето това е $4.92. Това много ме харесва в Америка, че тук навсякъде могат да влизат с кучетата си, не като в България. Примерно те сгонят от магазина, защото си влизам с малкото си кученце. Филаделфията 4,28. Ето. Low price 4,88. 2% мляко. Като цяло, много добре. Бейбе. Така, искам да ви снимам яйцата.
Защото това е един от най-купуваните продукти. Като цяло навсякъде. Значи, тук са 3, 6, 9, 5, 18 яйца. Съжалявам. Още спа. 18 яйца за $7. За $7. 18 яйца за $7. Пак 18. 18 за $9.27. Ето. Искам да си взема някакъв здравословен чипс. Ето, ама е от попкорн. Къде? Отвратително. Май вместо тия бисквити ще си взема тия барчета. Да. Точно така ще направя. Чакай, че Методи ми звъни пак сега. Аз си взех с White Cheddar. Мисля, че е много добре. Цената му е $2.84. Много добра цена за Pringles. Sour cream. Той ще е хубав, сигурно. Да взема ли аз още един? Cheddar and sour cream. Какво вика тази жена? I don't speak English. Как работи тук? Не знам. На таблетчета на телефона. Ето, ела да купим часовник. Ето. Детски, един бебешки. Хубава работа има и. Да. Отивам да намеря аз тапи за уши да си купя. Това е много яко. Материята па на мен ми харесва. Много е хубава материята. А, не чакай. Много е яко. Колко пари струва? 20 и няколко $. Не. Благодаря. Аз съм беден J1 студент. Его, моя човек. Какво се напазарува? Доста работа. Тя круасанчета откъде ги взе? Там. И аз ма искам. Колко струват? Сега отиде мамка ми. Колко струват? $1 майче. Hey, say hi. Изплаших децата. Чакай. Къде ще знам? Това там да ти го показах или е това Rose Gold? Този е много голям. Аз харесвам по-малки, по-женствени часовници. Добре, значи другия. Да. Този е по-груб. Този... Как да? Тук не мога да отворя. Ами трябва да извикаш някой. Обаче този е много хубав. Нали говоря за този сивия? Кой си ли? Чакай. Ето. Се той за това говоря. Да. Най-отдолу дето. Да. Да, с Да, гривничка. той е. Да. Аз пак си мисля, че камерата ще да я хареса повече, но просто на него не му се дават $80. Няма никой. Колко пари изхарча? Много. Колко много? Много, не знам, над $200. Над $200. Ами каза над 200. Да, ама аз позволя за 5 човека. То не е за мен. Мето само за него $200. Его, човека с парите. Okay, we can figure it out when the car is here, but tell me how much is it? Yeah. Oh. Yes.
So, like for example, $10, $15, $5. Okay, thank you so much. You're so very welcome. Okay. Ами чакаме да разбереме. You're looking roughly about $15. $15? Like $20 if it's busy. 15. Oh, 1.5? 1.55? 1.5. 1.5? 1.5. $1.5. $15. Okay, we want it. No, please, thank you so much, Okay, darling. well, yes. Please just be patient. We'll get to you as soon as we can. Okay, so how many minutes to wait? Like 1 hour? No minutes, I I'm can't tell you. joking. Depends on the traffic. Okay, we are waiting on it. Thank you so much, darling. I hope to see you again. What door are you going to be at? I'm Primacy drive-through exit. Primacy drive-through exit, the Okay. liquor store. Okay, so you're by the brown jug? I don't know. I'm not from here. Just pharmacy, drive-through, exit, clearance 11, and liquor, like the store that you can buy alcohol. So you're by the liquor door? Yes. Thanks so much. Okay, brown jug door. Okay. All right, just be patient. We'll get to you as soon as we can. Okay, thank you. You're welcome. Bye-bye. Bye-bye. 3 минути на разговор. 15 долара. Ще си го разделиме на Четири. 4 по $2 и 50 цента. Да, $15 е много добре. А, Обора 3 пъти отгоре, ама някакси. Дай малко и тебе да снимаме. Само ние ли ще снимаме? Кажи Здравейте! нещо. Как сте, хора? Разкажи Какво да кажа? нещо. Какво си купил от Walmart? Купих се много яки тънки, дадах $40 за тях. Чакайте да ги покажа. Ох, тя е със Samsung на промо в момента. Може да видите в видеото. Ау! Леле, много са хуй, чакай 0.5, чакай. И... Ау! Топ бомба. Ама виж марката само. The Devil Wears Prada! Yes! Окей. Обаче от Walmart. Да, няма значение. Е, и видите какво се купи. Часовник за Нели. Къде има пак за Нели. Други неща са квартирантката ми. Да. И такива неща. Ти представям какво се купи. Има и за... Питай ги ти нещо. Фреска, какво се купя? Не, добавки, човека ще Веско как? Аре. Днешния влог идва накрая. Да, взехме по 2 йогурта. Да. Хапнахме, навечеряхме се и Време е да си ходим. време е да се прибираме. Да. И ето така свършва нашия Също ден. като тебе руматендът. Кой това са правиш? Така свършва нашия ден. Да. С новия... Ето го, само да ви кажа, той е Не новия, мога се, новия супервайзер. Отваря телефона, мама! Виждате ли? Иска да се похвали на хората. Заповядай. Колко пари трябва да подам? Не знам колко. Беше там после 5.